в Бояна, неделно, една къща. Използвам прекрасното време и по някаква странна моя инициатива реших да започна видеото за представянето на къщата от върха на къщата, терасата. Прекрасна панорама. Тъй като къщата е голяма, ще се опитам да направя много бързо видео. Това е таванския етаж. Тук има и санитарен възел. На това ниво имаме 3 стаи, заобиколени са с малка тераса. Така. Продължаваме. Санитарен възел. Много симпатичен. Подведох 4 стаи. Така. Надолу отивам в хола. Камина. Кухненски бокс. И отиваме към изменното помещение. Изба. Газово котле, бойлер, прекрасно организирано. И от него може да се излезе отзад на двора. Така. От тук може да се върнем на хола. Още една вътрешна тераса. От нея се влиза в хола.